Здравейте, приятели! Отдавна не сме качвали някое видео. Днеска специално видеото искам първо да поздравя Станка Райкова и нейния мъж, дядо Митю Райков. Защото баницата, която ще ви я кажа, няма да направим. Ние ще направим нещо подобно като баница с сирени яйца и ще сложим трахана на оригиналната. Ще ви кажа оригиналната баница с трахана булгур. Този, който е купен от магазините, е малко по-ситно смлян, а оригиналният беше малко по-едър. И ще ви кажа как е самата истинска рецепта. Трябва като направят тестото жените и разточат корите, го печаха, самите кори ги печаха на печката. И те бяха едни големи кори, се обръщаха на печката, ги печаха, слагаха и в тавата, отдолу слагаха мас, намазана тавата с мас, кората, булгур, сирене. И пак мас, булгур и сирене, само че не я печаха в фурната тавата, а първо я обръщаха самата баница отгоре на самата печка. И то става първо нещо запържено, печено и вече последната кора я слагаха и я печаха, долу пичаха баницата. И няма да го направим това. Ако иска някой да го пробва, става много интересен вкус. Много интересен вкус. И ще си я направим както обикновената баница, само че ще сложим булгур. Става нещо смесено между булгур и баница. На мен лично много ми харесва. Та сега ще ви кажа и продуктите, които ще сложим в баницата. Това са яйца. Зависи от големината на яйцата. Тук ще сложим 7. Ще сложим имаме кори за баница фамилия. Сиренето по 300 грама някъде. Млеко, една кофичка млеко. Така. Ще разбъркаме млекото с сода, една лъжичка чайна сода. Ще приготвим сиренето и ще започнем да налагаме яйцата, не ще ги разбъркаме, ще започнем да налагаме баницата. Булгура в момента съм го сварил, в момента се донакисва. Една чашка булгур, около 200 чайни, 200 мг с 2 чаши и половина вода. Вари се около 10 на 12 минутки, то просто като се свари, те ще се поеме водата, оставяте го още малко след да натисне. И след малко вече, когато всичко смесим, ще продължим с самата баница.
Здравейте, вече сме на самия финал. Баницата я нарязахме малко по-топличка и зато и като я варях черниката се разпадаше. Трябва просто да я изчакате малко да застини. Вкуса на тази баница, която не е оригиналната рецепта, е подобно на баница обикновена с сирене и млеко и яйца, само че вътре има трахана. А тази, която е оригиналната, е много интересен вкуса. Нейният вкус е горе-долу като примерно гюзлемето и вътре да има трахана, защото има само трахана, мас и сирене. И сиренето си беше старото овче сирене, твърдо. Няма как да ви го кажа. Много специфичен аромат, много специфичен вкус. Та си е обикновената, ама просто трябваше да направим клипа, защото няма кой да мисли. То още веднъж да благодаря на баба Станка, с нея си свирих часовника. Да са живи и здрави, дядо Мити, още 150 години с празници, както казва един известен кадър. 156 години с празниците. От мен толкова благодаря ви за вниманието. До нови срещи, всичко хубаво, желая, Бог да ви благославя всички.